Жестоко убийство в Севлиево. Жертвата е 2-годишно дете. Смята се, че убиецът е баща му. До 3 седмици се очаква нов пик на COVID-заразата. Въпреки това, 7, 8 и 12 клас се върнаха присъствено в училище. Ще изследват ли учениците с антигенни тестове? Евровизия се завръща, макар и в променен формат заради коронавируса. Финалът на песения конкурс ще е през май в Ротердам, но как ще изглежда? Здравейте! Вие сте с новините в 18. Ходът на заразата COVID-19 в България се забърза. След сравнително спокойните седмици до сега, очакванията на здравните експерти са, че през месец февруари броят на новите случаи ще се покачва. Вероятно имаме 3 седмици преди да стигнем нов връх, това предупреждават от щаба. Наблюдава се ръст на средната заболеваемост. Тя достига вече 113 души на 100 000 население. През януари имаше спад, но тенденцията сега отново е нагоре. 10 болни заразяват 12 души. Тези данни всъщност ни нареждат на 26-то място по заболеваемост в сравнение с останалите европейски страни. А по отношение на смъртността ни нарежда на 13-то място, отново в сравнение с другите европейски страни. На базата на тези данни, здравните експерти днес предупредиха, че не може да се мисли за разхлабване на мерките. Ето още от брифинга на щаба на здравните експерти днес. Тенденцията се обърна. Вече не наблюдаваме постепенен спад в разпространението на заразата, а отчитаме признаци на засилване на епидемията. От 25 януари броят на нуждаещите се от болнично лечение нараства. Вече не 85, а 113 души от 100 000 установяваме, че са заразени. И това е лоша новина, защото тръгваме към третата вълна с много по-неблагоприятни показатели в сравнение с кризата през есента. Нивата, от които тръгваме, са доста по-високи. Тоест, едва ли имаме 7 седмици? Нямаме 7 седмици. Най-вероятно имаме 3 седмици. Колкото и да ми е неприятно да бъда пак в ролята си на лош вестител, аз не мога да спеста факти. През февруари числата ще се покачват. Най-лошият сценарий. Значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември. Мерките обаче за момента няма да се променят. Няма да си позволим лакатушани или различни идеи, които да променят основната линия, която преследваме, а тя е разхлабване на мерките на не по-малко от 14-дневен период и анализиране на ситуацията в този период. Анализът за сега показва утежняване на ситуацията в столицата. Новите случаи отново скочиха над 200, стойност, която не сме засичали от 7 януари. Само за ден във Военно-медицинска академия са прети 13 души, колкото за цялата предишна седмица. Именно за това на 12-часова база следим всяко едно число, анализираме всяка една тенденция и във всеки един момент сме готови да предприемем необходимите действия, ако това се наложи. По отношение на вакцинацията водят се преговори за допълнителни доставки от РНК ваксините. Това е технологията, която използват Pfizer и Moderna. Днес на училище се върнаха учениците от 7, 8 и 12 клас. По данни на Просветното министерство, те са близо 170 000. Върнаха се и 30 000 учители. Така в момента около 740 000 деца, ученици и учители ходят ежедневно на училище. Има вероятност при влошаване на ситуацията, обаче учениците отново да се върнат у дома. Това предупреди просветният министър. Столичното 23-то средно училище днес се върнаха 270 ученици от 7, 8 и 12 клас. Седмокласниците бяха първа смяна, другите два класа втора. Разказваха как е било 3 месеца вкъщи. Няма го шума от училище и е много по-безразлично. Много се радваме да се видим, защото не се бяхме виждали от страшно много време. Според директора на училището Нина Чанева, имало учители, които се притеснявали от връщането на големите ученици и искали да излязат в отпуск. После размислили и сега всички преподават. Питаме дали се притеснява, че заради ситуацията учениците отново могат да се върнат вкъщи.
Ние сме подготвени и училището ще бъде в оня режим, който е разрешен. Има такава опасност, тръгвайки сега на училище, скоро учениците отново да минат онлайн, каза просветният министър Красимир Вълчев, защото февруари и март са рискови от епидемична гледна точка. Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влуши, ще се предприемат мерки за затягане. Днес беше оповестена и идеята да се тестват и учениците. Проучваме каква е нагласата на родителите с оглед постигане на съгласие за тестване на учениците в училищата с антигенни тестове. Целта ни е да постигнем по-голяма сигурност в българските училища с оглед продължаване на присъственото обучение на учениците. Министър Вълчев припомни днес, че годината е удължена за децата от 1 до 6 клас. Това удължаване през юни обаче няма да е задължително за учениците, които са учили ефективно онлайн през зимата и те могат да пътуват с родителите си. Още по темата COVID след малко в емисията, защото Севлиево днес бе разтърсено от жестока новина – убийство на 2-годишно дете. Смята се, че убиецът е баща му. Мъжът е направил и неуспешен опит за самоубийство. Колежката Мирела Дончева работи по темата. Мирела, към теб, какво стои в дъното на тази ужасяваща случка? Здравейте! Започвам с това, че тази трагедия днес буквално разтърси хората в Севлиево. Ние се намираме пред къщата, в която семейството е живеело. Точно зад мен, на вторият етаж на тази къща, се е разиграла трагедията на метри от основното училище Стефан Пешев, което се намира в самия център на града. Това, което успяхме да съберем като информация до момента, е, че сигнал за случилото се е подал съсед. По първоначална информация, бащата е намушкал и заклал 2-годишното детенце. Както и ти каза, след това той е направил опит да се самоубие. Откаран е в Габровската болница, а за посвета и у нас директорът на лечебното заведение заяви, че и към момента той се намира и се преглежда в спешно отделение. Няма опасност за живота му и най-вероятно ще бъде пренасочен към психиатричната клиника в Севлиево, където по неофициална информация, това, което успяхме да разберем, е, че е бил настанен доскоро. Иначе, от наши източници разбрахме, че до момента социални работници не са работили с това семейство. То не е било проблемно. Нямало е сигнали, нямало е и повод те да влязат тук. Към този час тук на място има засилено полицейско присъствие. Съседи разказват, че хората са изглеждали нормално семейство, никога не е имало проблеми с тях. Убитото детенце има по-голямо братче на 11 години, а към този момент разследващите разговарят с майката. Още подробности очаквайте в следващата ни емисия по света и у нас. Мирела Дончева с информация от ужасяващия случай от Севлиево днес. Поглед към света. Германия се притече на помощ на Португалия в битката с COVID-19. С военен самолет до Лисабон бяха транспортирани 26 германски медици и оборудване. Португалските болници са препълнени, а медиците не достигат. Страната е изправена пред мощна трета вълна на пандемията. Още от Ива Стойкова. Символ на надеждата и европейската солидарност. Така беше определена германската помощ за Португалия. 8 германски лекари и 18 медицински сестри започнаха работа в ново интензивно отделение в частна болница в Лисабон. С този екип разкриваме още 8 легла в интензивно отделение. За някои може да изглежда незначително, но е много за поставената под натиск здравна система. Военният самолет, изпратен от Берлин, достави още 150 болнични легла и 50 апарата за обдишване. По план германските медици ще останат 3 седмици, за да се борят с пандемията, рамо до рамо с португалските си колеги. Една нация не може да се справи сама. Трябва да се държим заедно и от самото начало помагаме на приятелски страни. Португалия, която сравнително леко преодоля първия пик на коронавируса, сега буквално беше връхлетяна от третата вълна. Въпреки прехвърлянето на пациенти между области в страната, в края на миналата седмица линейки чакаха по 12 часа на опашка пред болниците заради недостиг на легла. Не знаем до кога ще издържим така. Натискът на спешната помощ не намалява.
През януари броят на новите случаи за ден беше 10 пъти повече в сравнение с данните от пролетта. Половината от всички смъртни случаи до момента са регистрирани само през миналия месец. Бързото разпространение на новия вариант на COVID-19 наложи въвеждането на нови строги ограничения на 15 януари. Въпреки това, ситуацията остава тежка, особено в Лисабон. Великобритания започва изпитания на комбинация от ваксините на AstraZeneca и Pfizer. Властите обясниха, че това е свързано с опасенията за недостиг на ваксини. За целта британските експерти ще използват група от 800 доброволци на възраст над 50 години. Ваксините работят по различен начин и могат да стимулират отделни части на имунната система. Изследва се също дали даването на първа и втора доза от различни ваксини действа като даването на една и съща ваксина. Имунизацията на населението в Обединеното кралство започна на 8 декември миналата година. Първа доза до сега са получили над 10 милиона души. АЕЦ Козлодуй и Westinghouse Electric Швеция подписаха договор за разработване на анализи на безопасността за алтернативен тип ядрено гориво за пети блок на ядрената ни централа. Това е поредната стъпка към реална диверсификация, заяви премиерът Борисов, който заедно с енергийния министър Теменужка Петкова и посланника на Съединените щати Херо Мустафа присъства на церемонията. Договорът е втори етап от процеса по лицензиране на ядрено гориво за пети блок в пълно съгласие с Европейската стратегия за енергийна сигурност. С свежото ядрено гориво, което подписваме за доставяне от Westinghouse, е поредната стъпка за диверсификация. Но аз действително приемам като стъпка, защото изграждането на 7-8 реактор в Козлодуй е изключително важно за България, тъй като ние много държиме на ядрената енергетика, имаме опит в това и цялата ни енергийна система е свързана с тази енергия. И към политическите акценти от деня не се обсъжда управление на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов. Това заяви в денят започва социалният министър Деница Сачева. По думите и ГЕРБ съвсем скоро ще обяви водачите на листите си за вота през април. Кандидатурата за президент на ГЕРБ ще бъде обявена след парламентарните избори. По никакъв начин. Това, че президента Радев непрекъснато тича пред вятъра, си е негова стратегия, която той непрекъснато губи с нея, но непрекъснато продължава да я използва. Знаете, той на 3 март обяви, че няма вирус, след това избърза с това да определи кога ще бъдат парламентарните избори. Дори нямаше възможност да изчака Илияна Йотова да оздравее, за да може да обяви заедно с нея какво смята да прави. Напротив, от нейно име обяви, че смята да се кандидатира за втори мандат. Очевидно притиска БСП да вземат решение, което пък те от своя страна очевидно не искат да вземат. Може ли да има проблем на ГЕРБ без министър-председател Бойко Борисов? Коалиция с други, но не и той. Не обсъждаме подобен вариант. Към момента позицията на Националния съвет на ВМРО е да се явят сами на изборите, заяви лидерът на партията Красимир Каракачанов. Сериозни разговори с ГЕРБ не са водени, а с НФСБ не е взето окончателно решение. Относно решението на Върховния административен съд, че Атака остава част от коалицията Обединени патриоти, Каракачанов заяви, че никой не може да принуди ВМРО да си сътрудничи с партията на Волен Сидеров. Преобладаващото становище на Националния съвет на ВМРО е явяване самостоятелно на тези парламентарни избори. Ние с НФСБ, пак казвам, че въпросът не е окончателно решен. Аз ви казвам какво е мнението на нашите активисти, на нашето ръководство. На практика ние с ГЕРБ сериозни разговори по темата не сме водили. Това, което преди около 10 дена разговаряхме, беше, че ще видим какво показва социологията и тогава ще коментираме. След 3 месеца Ротердам ще е домакин на дългоочаквания финал на Евровизия. Заради пандемията песенният конкурс ще е в формат, който позволява спазване на мерките, но в същото време да се запази блясъка на събитието. При последното си издание, преди пандемията през 2019 година, Евровизия събра близо 200 000 милиона зрители пред екраните. БНТ ще излъчи на живо трите големи вечери, двата полуфинала и финала на Евровизия през май месец. Ще се видим до година в Нидерландия. Така преди 2 години в Тел-Авив започна мечтата на нидерландците за домакинство на песенния конкурс на Евровизия с победата на Дънкан Лоренс. Но COVID-19 промени плановете и организаторите бяха принудени да отменят конкурса през 2020. Сега обаче обещават подобаващо завръщане на Евровизия в Ротердам. Разбира се, доколкото позволяват ограниченията заради коронавируса.
За нас най-важни са безопасността, здравето и сигурността на всички участници, от екипите до артистите. Това е водещия ни приоритет. Подготвяме три сценария за провеждане на събитието. Сценариите съчетават различни варианти за участие на живо на артистите с записи на изпълнения. А решението как точно ще изглежда Евровизия в Ротердам, предстои да се вземе в зависимост от обстоятелствата. Междувременно Франция стана третата страна, която обяви своята песен за финала тази година. Избраничката е 27-годишната Барбара Прави, в чието вени тече сръбска-иранска кръв с песента си «Вуаля». Представител на България в Ротердам ще бъде талантливата певица Виктория, която подготвя своята песен. Двата полуфинала и финала ще са съответно на 18, 20 и 22 май. Така се разделяме. Следва предаването още от деня с Надя Обратенова. Довиждане! Thank you.